Евро или лева? Лева така или иначе е вързан за еврото, така че бих казала, че в този аспект са еднакви. Двете са добри. Еврото би донесло допълнителни икономически ползи от това да сме в един силен съюз, в който нашите бизнеси да не харчат излишни средства за превалутиране. И двете са добри, ако имаме повече от тях в джоба. Море или планина? Планина. Аз съм от Враца и съм дете на планината. Кое ти е любимото място в планината? Любимото ми място е там, където с приятели може да направим къмпинг и да свирим на китари и да си говорим. Как да реша за кого да гласувам? Най-добре е запознай с всички кандидати, виж кой как би те представлявал в Европейския парламент, защото това би бил твой избранник. А кои са нещата, за които трябва да гледам? Според мен трябва да гледаш как ще защитава именно твоите приоритети. Ако ти би искал да се защитават по-зелени устойчиви политики, ако ти би искал да има повече възможности за твоя стартъп, за твоя малък и среден бизнес, или пък дали застава по-скоро на либералната страна или е по-консервативен. Така че според мен това са много важни неща, които всеки трябва да прецени спрямо собствените си възгледи.